студиото на предаването Отделници. Сега е от ваше име. Казвам добре дошъл на Владислав Славов. Здравейте. Здравейте, господин Колев. Как сте? Направо здравей, защото работим в една телевизия. Да, абсолютно. Виждаме се почти всеки ден. Така ли се виждаме? Добре. Да, ами как? Аз минавам всеки ден да ви видя. Все пак, вие сте най-успешният в тази телевизия. Имате 1,5 милиона гледане на вашите интервюта в интернет и наистина благородно ви завиждам. И аз ви завиждам на вашия екип, имам предвид, който прави предаваните, тези музикални предавания, свързани с богатата история на българската популярна песен. Това е хубаво, защото много малко хора се сещат да популяризират един особено важен етап от развитието на музикалния пазар. Да, и ние затова се опитваме вече да открием и новите, младите имена, които да поемат щафетата на тези, които са били около вас, около Мелодия на годината, защото те така или иначе вече са дали много за българската култура и младите хора трябва да бъдат възпитани за новата българска музика. Тази година ще има ли турне? Да, ще има турне тази година. Ще има турне в най-големите летни театри. Отново ще съберем най-големите български изпълнители, звездите на България. Всички, които са след Иждан Чукраджов, Маргарита Гранова, Трамвай номер 5, много специални гости във всички големи летни театри. Започваме от юни месец, ще свършим чак септември. Много? То е разпокъсано естествено, обаче наистина ще зарадваме хората, защото освен това ще пътуваме и с детското представление, така че изпълнено лято ще имаме. Аз съм те поканил да говорим предимно за детското и за една твоя много интересна инициатива, която лично аз не съм срещал. Да, това ми дойде такава идея, когато почнахме да правим детската рубрика в нашето предаване и реших, че децата имат нужда да им се напишат нови песни, детски песни. Наистина типично детски, за Мики Маус, за Мечо Пух, за приказни герои. Защото те в момента слушат някакви песни, които са не толкова за деца. И аз реших, че трябва да имат детски свят и затова реших да им направя тяхна страна. И направихме тяхна страна, която се казва TikToklандия. И съм поканил най-добрите детски градини в София, които са най-големите, най-талантливите деца. Отишъл съм специално да ги прослушам и сме избрали най-талантливите от тях, които ще бъдат на този спектакъл. Той е в 2 представления, в 15 часа и в 17 часа на 28 април. Специално там ще представим най-хубавите песни и там ще бъдат и приказните герои. Мики, Мини, Мечо Пух. Всички те ще бъдат в Джери. Нашите дизайнери са направили огромни костюми в реален ръст и са много красиви и всички те ще бъдат там и ще посрещат децата, ще ги прегръщат. На 28 2 представления. 2 представления, да. Не е лесно. Едно след друго. Едно след друго, да. Връщаме се времето, когато вие сте правили по 2 концерта, господин Колев. И по 3. И по 3 ли? Да. Значи, следваме още едно представление да направя, след това 19. Не, третия вече е на друго ниво. Така ли? Да. Трябва да те помоля да кажеш дали така смяташ, че тази TikToklандия, нали така? Да. Ще завладее държавата. Надявам се, Може би че трябва да има музика характерна за съответните региони. Не, точно обратното. Правим музика, която е характерна за възрастовата граница на децата. Това е за малки деца. Изпълняваме най-популярните песни, които са за децата по това време. Арам Зам Зам, Бейби Шарк. Аз написах песни за Мики Маус, за Патето, за Мечо Пух съм написал песни. Написал съм песни мотивационни за децата. Също написал съм песни за рождените им дни. Написал съм много хубава музика, която е наистина много харесвам. Те повече наши зрители тук на Евроком знаят, защото ние сме изпълнявали многократно в нашите предавания. Но сега събрана на едно, с тези приказни герои, с тези приказни костюми, с невероятната сценография, която съм измислил. Наистина те ще влязат до тяхната страна и те ще бъдат обединени от любовта и от добротата. Доколкото разбирам, ти си човек-оркестър, сценограф, композитор, водещ, певец. Организатор, всичко. Да. Всичко естествено благодарение на Балет Беда Джуниор, които изиграват тези приказни герои с специфична хореография. Също те много допринасят за това нещо. Добре, нека да видим нещо от това, което само ще загатне на нашите зрители. Първо можем да видим песента "Кой е най". Точно в един момент тази песен е снимана, когато беше в едно коледно предаване. И тук бяхме решили да поканим много деца. Като имайте предвид, че аз под много разбирах, че хората, учителки ще доведат няколко деца, те доведаха целите групи. И тук бяха 112 деца. Казаха ми колеги, когато е снимано, тук е била няколко детски градини. Значи, долу, там където ние сме в хотела, долу в нашата телевизия, беше пълно с хора. И аз слязох всички да ги поздравя по-отделно и после качихме само децата горе. Искам да благодаря на Антонио Чипев, който беше тогава
режисьор на пулт, който успя да ги хване на Миро, на всички оператори, които, представяте ли си, тук цялото това студио, което сме ние в момента, беше пълно с деца и пееха и може сега ще хора, че го видят на екрана. Той Миро е тук, ето го там зад камерата. Така ли е, Миро? Аз не съм го видял. Зад крана да, ето го. Днес няма да използваме кран, защото крана е така привилегия на музикалните предавания. Ние сме по-скромни. Така ли? Да. Аз много пъти съм виждал как и на вашите коледно-новогодишни програми има кран, така че толкова рядко, че аз вече не си спомням. Аз ви следа, господин Колев, всеки път, така че знам. Това, да. Аз всеки път ви следа, така че аз знам кога има кран, виждам го. Да, благодаря. Нека обаче да видим песента. Айде, кой е най? Мечта голяма имаш ли? Ела при нас и я сбъдни. Танцувай, бейбой, бъди, таланти много покажи. Кой е най-най-най? Днес се чуди май. Кой ще бъде най-най-най? Талантът ти си знай. Кой е най-най-най? Днес се чуди май. Кой ще бъде най-най-най? Талантът ти си знай. Художник по душа бъди, рисувай своята мечта. В театър или музика ще блесне твоята звезда. Кой е най-най-най? Днес се чуди май. Кой ще бъде най-най-най? Талантът ти си знай. Кой е най-най-най? Днес се чуди май. Кой ще бъде най-най-най? Талантът ти си знай. Медали за да имаш ти, тренирай много, не лежи. С китара в ръка бъди, поспри с детските игри. Кой е най-най-най? Днес се чуди май. Кой ще бъде най-най-най? Талантът ти си знай. Кой е най-най-най? Днес се чуди май. Кой ще бъде най-най-най? Талантът ти си знай. Хвани ме бързо за ръка, натичаме към сцената. Съдба е, щом си вече тук, сега си нашата звезда. Кой е най-най-най? Днес се чуди май. Кой ще бъде най-най-най? Талантът ти си знай. Кой е най-най-най? Днес се чуди май. Кой ще бъде най-най-най? Талантът ти си знай. Много настроение, много емоция. Това е моя песен, аз се написах. Виждам, че децата са и много щастливи. Ами да, защото те не са имали такова нещо. В днешно време много трудно можеш да ги събереш на едно място. Да са заедно. Те са повече пред телефоните, пред таблетите, в къщи. А когато се съберат така всички да танцуват заедно, това не се случва всеки ден. Това е хубаво, защото преди години нямаше таблети, имахме приятели. Сега имаме таблети и имаме по-малко приятели. По-малко приятели. Но тази песен написах едно лято, когато се готвих за новия сезон на предаването в Варна, когато трябваше да пея на един детски рожден ден. И след този детски рожден ден вечерта ми дойде тази идея и тази мелодия изобщо за тази песен. Защото това е мотивационна песен, която да ги кара децата да се трудят малко повече за своите мечти. Дано да провокираме подобни мечти в децата на цяла България. Децата в днешно време са много по-умни от това, което сме били ние. Те много по-бързо учат езици, много са по-комбинативни, много са от всичко, което ние сме били. Аз ги виждам, когато идват на предаването, как говорят като големи хора.
А в същото време те имат информация за всичко в днешно време. Те знаят всичко и всички. Нека да знаят, че ще оставят, както ти казваш, своя отпечатък и в TikTok. Да, това е най-важното, което ни се случва. Ние ще направим една малка TikTok телевизия. От тези живи срещи ще направим TikTok клипове на тези деца. Поименно ще ги обявим всички в този TikTok клип. Кои детски градини са, къде учат. Аз предварително, всяко едно те ще опитам как се казва и такива неща, на колко е години. И те ще могат да се гледат по тази TikTok телевизия, която ние ще направим. Защото наистина това е най-важното, да има една детска, освен детска страна и детска телевизия, която само да излъчва тези детски песни и тези детски настроения. И това по цялата страна, когато тръгнем, ще отидем после в Плевен, в Русе, в Пловдив имам идея. На место ще снимате. На место ще снимаме, да. Съм се подготвил с екип, който специално ще обиколим и ще заснемем. И другото, което е интересно, че ние ще заснемем и влизанията. Защото те са най-интересни, когато са в очакване. Да. И реакцията, когато обявяваш резултати. Знаеш кое е най-интересното? Реакцията на родителите, на бабите, на големите братя и сестри, когато наистина ги обявим като истински звезди, когато те са на сцената. Готови, облечени, с прически, децата да се изявят на сцената. Така е, аз се радвам, защото малко останаха подобни идеи и ги няма почти. Никой не се занимава с деца в днешно време. Даже една голяма телевизия, една моя приятелка, водеща известна, тя каза, на нас не са ни интересни децата. Казвам, ти си женско предаване. Децата са най-интересни според мен в това женско предаване да споделите нещо такова. В сметка това има много други телевизии, които се заинтересуваха от това нещо и които са много впечатлени от цялата идея като цяло. Модерно, TikTok, в същото време, положителен смисъл, учим ги. И най-важно, че аз написах книга по този спектакъл, която ще излезе на този концерт, която описва цялата идея за TikTok-ландия, за приятелството, за срещите, за това, което трябва да бъдат децата в днешно време, умни и приятелски настроени. Това е много хубаво, приветствам. Това ще ми бъде първата книга, между другото, и съм много горд с нея. Сега в момента се прави корицата. Много хубаво. Трябва да я очакваме. Да, специално ще ви изпратя. Всяко дете мечтае да стане известно, звезда и така нататък. И може би това ще бъде един трамплин. Вече децата, между другото, се интересуват от други неща и не са като нас, когато ние бяхме малки, когато искаме да станем звезди. Те по-скоро се интересуват от други неща. Те се интересуват повече от технологии, от по-различни неща. Но пък всяко дете иска да бъде... Не можем да оставим изкуствения интелект да замества и децата. Децата искат да им се обърне внимание. Всяко дете има нужда да бъде специално отразено и да бъде му обърнато внимание. Аз затова съм наблягнал на този спектакъл, затова са в толкова малка зала, нов театър, защото там са само... Да кажа, на 28 април от 15 и 17 часа нов театър НДК. Където прекрасно ще бъде, защото прекрасната градинка на НДК, нали колко е хубава, децата ще могат след това да се разходят. Направим го рано, за да могат след това да си легнат по-рано. Ти отдавна направиш предаване тук в нашата телевизия. Отдавна ли? Отдавна, мисля, че... Май трети-четвърти сезон. Не е малко. Трети-четвърти сезон. Като вас, вие сте... заявка за трайно присъствие. Да, вие сте 100-тен сезон, така че имам да ви гоня. Може да се каже малко повече, защото аз съм съученик на Тутанкамон. Така ли? Добре. Все пак, аз от дете си спомням сутрешните блокове, които и ви водихте тази телевизия и така нататък. Представете ли си колко години са това? Много. БНТ, 7 дни и така нататък. Да ни ги изборяваме. Колко тежко беше сутрешните блокове и това времена, когато нямаше информация, нали помните? Никак не е лесно да ставаш всеки ден в 4:30. Не знам, тръгваш за работа, не можеш да отидеш никъде вечерта, като хората, да се отпуснеш. Да се отпуснеш. Само в рисковете на професията. Петък вечерта и в събота, това е, да. Но това е друга тема, ще говорим за нея друг път. Аз искам още веднъж да обърнем внимание на спектакъла в нов театър на НДК. Искам да поканя хората да дойдат. Между другото, билетите вървят много добре и те вече почти са привършили, но независимо от това, каня хората да дойдат. Но това е малко място. Да, каня хората да дойдат, за да видят нещо различно. За да видят нещо, което не е правилно до момента в България, иновативно събитие, в което децата им ще се изявят. Това е най-важното. Според мен децата да им се обърне лично внимание. На всяко едно дете ще се опитам наистина, драги зрители, да покажа своето уважение към него, да го питам как се казва, да се поинтересувам какво иска да прави занапред и да му покажа, че наистина света на чудесата го има.
Само ще пеят ли децата? Не, те ще танцуват по-скоро. Да, не, мисълта ми е дали ще има раздел, в който да покажете някакви други таланти. Не, идеята, те таланти ще ги показват нашето предаване, когато идват тук, а там само ще участват в цялата маса и там ще показват своите танци, своята красота и така нататък. Говоря за така театрални умения, защото могат да се родят и големи актьори между тях. Ами между другото в нашите предавания са гостували уникални рецитатори. Между другото един рецитатор от Троян, който аз видях на един концерт, когато бях там, който изпълни "Жив е, той жив е". И аз много се впечатлих тогава от него, с какъв план го направи. Той беше само на 6 години. Гостували са уникални оперни певци тук, уникални танцори от всякъде, където сети. От Благоевград са идвали, от Пловдив, от Бургас. Големи групи са идвали тук в нашето предаване. Идвали са страшно много талантливи деца и аз съм много щастлив, защото където да стъпя после по страната, някой от тях ме намира след концерт и си спомня за тези изяви, които има тук. Хубаво, защото децата помнят и то дълго. Надявам се. А ти кога започна да пееш? Никога не съм спирал да пея. Значи нямам спомен кога съм започнал. Или както се казва, откакто се помня? Аз помня от 4 годишен някъде, че тогава имаше едни магнитофонни ленти, които захапваха много. Аз малките си ръчички спомням как исках да ги сложа горе. Те падаха винаги и се разплитаха целите. Това си го спомням, значи представяш си, от 4 годишни съм имал интерес към нещо такова. Аз никога не съм искал да правя нещо друго. Значи от дете завършил съм средното образование в паралелка за актьорско майсторство, после други неща се занимавам, никога не съм занимавал с нещо друго. Аз не съм работил като барман, не съм работил като сервитьор, никога нищо друго не съм работил. Само това говори за нещо друго, че това е хоби. Най-добре е, когато професията ти е хоби. Да ти кажа, аз вече във времето осъзнах, че това не е много добре, защото ставаме много профилирани и нищо не мога да направя. Аз една кружка не мога да завърта вкъщи, а пък в същото време мога да ти напиша песен на една вечер. Има си хора завъртащи кружки, но нали разбираш, че ние, когато сме се съсредоточили прекалено много в една работа, не сме разгърнали истинския си потенциал. Така е, но пък за сметка на това радваш децата на България. Уча много висше образование психология и точно това казва, че човек, когато прекалено много сбъдва рано мечтите си, той губи пътя много често. Това го четем в учебниците, но така или иначе. Не, това е за друг разговор, който ще ти кажа някой друг път. За друг разговор, който ще проведем на сериозни теми, защото предстоят ни избори, европарламентарни и така нататък. Имаш ли време да обръщаш внимание? Не само имам време, аз да ти кажа, никога не съм се интересувал от война. Като дете никога не съм играл на войници, на някакви други неща. Никога не съм се интересувал от това. Обаче сега, както избухна тази война, ми става нещо интересно. И написа песен. Написах песни много сега, патриотични. Даже нашите приятели ще ги видят около празниците, около 6 май. Ще видят няколко патриотични песни. Направих нов аранжимент на "Боят на Стана", който направихме сега в предаването с 6 май с специални пушки. Го направихме много хубав дискотечен аранжимент. Написах една друга песен, "Чест за България". Пак такава маршова песен. И ми става много интересно. И най-интересно, че почнах да колекционирам военни униформи. И даже в предаването ще ме видят на тези песни с моя колекция, която аз съм си купил стара военна униформа и ще бъда с нея. Браво! Това ми е интересно. Почнах да гледам такива филми за Втората световна война, почнах да се интересувам като цяло от геополитическата обстановка. Да ти пожелая успех. Много и да припомним на зрителите нов театър на НДК, 28 април 24 година, 15 и 17 часа. Да. Хубав литос, хубав плакат. Специално това е направен героя, който е герой от TikTok-ландия. И песента. Сега ще чуем. Благодаря ти за гостуването. Успех. До скоро. Мики Маус, Мики Маус, сърцата ни плени. Мики Маус, в нас живееш ти. Мики Маус, комиксов герой на деца и възрастни. Любимец си мой. Закачки пакости, пълен с шеги. Мики е звезда в детските сърца. Закачки пакости, пълен с шеги. Мики е звезда в детските сърца.
Мики Маус, сърцата ни плени. Мики Маус, в нас живееш ти. Мики Маус, комиксов герой на деца и възрастни. Любимец си мой. Малък, но голям, искрен и засмян, пример дава ни, последвай го и ти. Малък, но голям, искрен и засмян, пример дава ни, последвай го и ти. Мики Маус, сърцата ни плени. Мики Маус, в нас живееш ти. Мики Маус, комиксов герой на деца и възрастни. Любимец си мой. Мой приятел си в детските игри, опашатко ти мечтите ми сбъдни. Мой приятел си в детските игри, опашатко ти мечтите ми сбъдни. Мики Маус, сърцата ни плени. Мики Маус, в нас живееш ти. Мики Маус, комиксов герой на деца и възрастни. Любимец си мой. Мики Маус, сърцата ни плени. Мики Маус, в нас живееш ти. Мики Маус, комиксов герой на деца и възрастни. Любимец си мой. Скъпи приятели, искаме да ви поканим на нашия нов спектакъл TikToklандия. Всяко дете ще бъде звезда. Всяко дете ще бъде снимано за нашия YouTube канал, за нашия TikTok канал и всеки един от вас ще бъде звезда. Очакваме ви на 28 април в нов театър НДК от 15 и от 17 часа, където ще свъднем TikToklандия. Място за звезди с приказните герои на България. Мики, Мечо Пух, ето го и Джери. Всички те ще бъдат и още много в невероятната страна на TikToklандия. Нашата нова арена на любовта и приятелството. Очакваме ви на 28 април, София, нов театър НДК. Бъдете с нас!